Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на една така много интересна тема, която е в страни от конкретната подготовка за новия сезон. Радослав Киров се интересува от това дали има допинг скандали във Формула 1, подлежат ли на проверка пилотите, използват ли забранени вещества. Все пак това е спорт, в който човешкото тяло се натоварва твърде много. Помагат ли субстанциите при тренировки, рехабилитация след състезания? И тази тема винаги е малко в страни, може би, когато се говори за състезанията от Формула 1. Конкретно по повдигнатите въпроси, да, пилотите подлежат на постоянни проверки за използване на допинг. Листа с забранените средства за тях съвсем не е толкова голям, колкото в други спортове. А наказания имаше, да, за използване, примерно, на забранени наркотични вещества. Томаш Енги е един от младите пилоти във формулата в края на 90-те години, например, получи наказание за това, защото в кръвта му беше намерен остатък от използване на канабис. Мисля, не помня точно конкретната история, но цялата му кариера пропадна, защото ФИА го изхвърли буквално от всички свои шампионати, а той точно беше започнал кариерата си в Прост, във Формула 1 беше успял да достигне, в Люман опита да кара, и при откриване на подобно вещество обаче санкциите са много големи. Значи в автомобилния спорт трудно е да се намери допинг, който да подобри шофирането като вид дейност. Да, за възстановяване се използват някои медикаменти, но те са в много ниски концентрации. Просто спорт е по-различен като физическо натоварване, като психическо натоварване, вероятно е в пъти по-тежък от много други дисциплини, но в крайна сметка, пак се връщам на това, трудно може да се намери вещество, с което човек да стане едновременно по-силен, по-бърз, по-умен, по-издръжлив в един и същи момент. Обикновено веществата са насочени към по-конкретна физическа, психическа или каквато и да е друг тип човешка дейност. Така че при тях нещата са малко по-различни, отколкото в останалите дисциплини, но има пилотите поне два пъти годишно. Всеки пилот преминава на пълен тест за това какво ФИА намира в кръвта му, и има един така сериозен списък, не толкова голям, пак казвам, колкото други дисциплини, с вещества, които не могат да се използват. Така че има допинг контрол, има и санкции тогава, когато се установи, че нещо не е както трябва при даден състезател. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.